Здравейте, всички ме гледате, аз съм Бъденчик БГ. Днес ще играем един мап, по случай Балмарта, която идва. Мапа е така, ето по Балмарта. Този мап може да се го видели, той е на знака. Сигурно всички знаят знака, и аз знам без знака. Съм чакал толкова голямо, че не знам значето. Чакайте, че да се оправи сега нещо тук. Съжалявам. Да. Знам някои неща, които трябва да направя. Единственото правило е да се направя peaceful. Като аз непременно ще направя, защото не искам мобове да на игра. А пак то ми лаги като гъс. Добре, то ми лаги. Окей, лагва ми. Не знам защо, като гледам няма такова. Няма команд блокове. Решава, че трябва да лаги все пак. Пак им да беше. Опа! Не искам да го кажем. Запишете си... Fucking the bitches! Не интересува, Той ще има мапа или ще мапа. Аз ще идем да видите на нещо. Знака беше казал, че трябва да се връщам в началото на маската, но няма време. Ето се баш ме! Пак се прави! Добре, това е... Че Балмарта ние фейлваме. Това беше малко джетпак. Това беше малко джетпак. Да се чуете какво беше това. Това беше моя джетпак. Кой заради него филма? Пак чак да филма. What the fuck? Гит! Майко боса. Добре, извини, че специално да се хъмшил, просто днеска играх малко екстра. Така е, доста екстра играх и сипнах да не искам станщата като вървя. Защото знаете защо. Така, давай. Дай fucking да! Чего? Да, ма гледайте деца. Дано да няма малко деца, които да гледат. Защото не искам дизлайк. Ако има дизлайк, ще умираш. Кой да е дизлайк, да не съм мъчил да спя. Направо просто прием, че ще го убия. Не съм ще го убия. Не, базикам се, базикам. Може би да е въгъл сега. И че аз съм способен на всичко. Способен съм на всичко. Това е много кратък плат, между другото, за първи път да играя, като виждате. Ето, бре, това може да умра. Аз го прескочих. Защото мислех, че ако падна и аз успея, пък точно успява. What the fuck? Това ми хареса. И да, файнал! И да, господа, искам само да ви кажа, че това беше екипа за Балмарта. Надявам се, първи ви харесал. Надявам се да се изкарате добре на първи март, който всъщност ще идва в неделя. И да, весели празници, дано буските не станат червени, там се казваше. Аз Бъденчик БГ, ще Балмарта и сега в случай Балмарта ще направим но най-великите неща в света, защото сме някакви бротове, разбирате ли, ние сме бротове, Балмарта на всички, надявам се да се скачат добре Балмарта,
на по-малки количества, дано са да станат много червени бускоти, даже да станат по-червени от това червици, което сега ще развивам. И да, не спра. Весели празници! Ща баба Марта! Дано баба Марта да ви е дала яйца. Опа. Дано имате много мартинчики, дано други човек ви даде на целувчица вместо мартинчика. И така, дайте! Гърми! Това гърми! Ей, това е баба Марта, бе. Какво да се вика? Да, аз бях бъдечки БГ, вие бяхте моите бъде. О, също. О, да, извинете, забравих да кажа това важно нещо. От баба Марта искам да ви кажа, че все още нямам, но след една или две седмици очаквайте клип в MyPlace, защото този човек ще има премиум. Затова надявам се в MyPlace да са по-яки игри, мини-игри, всичко, защото ще си купя премиум акаунт само и само заради MyPlace, защото другите сървъри са, не си обиждайте, ако някой огнен сървър вика, но сървите, които са за Kraken, Minecraft, са